Здравейте, ученици! Днес с вас ще си поговорим за една много интересна тема, но преди да преминем към темата, първо ще решим една кръстословица, с която ще си помогнем да си припомним старите знания от предния час, като отговорим на следните въпроси и разберем дали правилно сме попълнили кръстословицата. Горе в ляво виждате въпросите, а долу тясно е самата кръстословица. Спрете на пауза видеото, решете кръстословицата, след това ще проверим дали сме работили правилно. Ето и отговорите. Нека да проверим правилно ли работихме. Това са отговорите. Както виждаме, вертикално се получава една дума, която е в жълтото поле, а именно планини. Тя е ключова за днешния урок, защото днес ще говорим именно за планините на България. И така, темата на днешния урок – планините в България. Първа точка от нашия урок е най-големите български планини. Както казах, днес с вас ще се запознаем с планините на България. Също така е важно да се каже, че България е една изключително красива държава. В нея има от всичко. Има равнини, низини, полета, планини, реки, езера, дори и море. Днес по-подробно ще разгледаме планините в България, като в този урок ще разберем къде се намират те с помощта на географската карта, кои са най-големите планини в България, с какъв цвят се отбелязват на картата. И така, както помним от предния урок, с зелен цвят се отбелязват равнините, низините и полетата. Планините се отбелязват с кафяв цвят, както можете да видите. Там, където обаче има различни цветове, различни нюанси на кафявото, всъщност, светлото кафяво обозначава планината. А там, където кафявото потъмнява, всъщност означава, че това са високите части на планините. Това са нейните върхове. Виждаме тук. Планините заемат голяма част от територията на България. Най-високата планина в България, ще започнем с нея. Ето къде се намира. Това е планината Рила. Казахме, ето, тук се намира тя. Планината Рила е най-високата планина в България с най-висок връх Мусала. Това е снимка, заснета от седемте рилски езера. Много красиви и много вълшебно място. Ето връх Мусала. Връх Мусала е висок 2925 метра. Ученици, това е не само най-високия връх в България, а и най-високия връх в целия Балкански полуостров. Планината е известна с красивите си езера, както казах, и с вековни гори. Следващата планина, за която ще си поговорим, се намира на юг от Рила, а това е планината Пирин. Ето и как изглежда снимка от Пирин. Отново невероятни гледки, невероятна красота. На изток от Рила и Пирин се намира най-обширната, с най-голяма територия, планина Родопи. Ето къде се намира тя. Вижте колко голяма част от територията на България заема тя. Нека да видим и снимка как изглеждат Родопите. Красиво е, нали? Следва най-дългата планина в България, която, забележете, тя се простира и започва от западната ни граница до източната граница. Тя разделя България на две части – на северна и южна част. Това е най-дългата българска планина. Ето и как изглежда тя. Отново великолепна гледка, великолепен залез и невероятно красива природа. Това е плана на днешния урок. Първа точка има 4 подточки, като подточка А – Рила,
подточка Б Пирин, подточка В Родопи и подточка Г Стара планина. Преминаваме към втора точка – природните богатства на българските планини. Планините на България виреят много различни билки, които хората използват за лечебна цел. Също така, на територията на планините има чист въздух, чисти води, както и множество лековити извори. В планините се среща и голямо разнообразие от животински видове. Обаче, животът на хората, които живеят в планините, е малко по-труден от нашия, защото има труднодостъпни и трудно проходими пътеки, които често всъщност се извървяват пеша, защото автомобил трудно би могъл да достъпи до тези пътища. Това обаче в миналото е било изключително полезно на българите, които са се пазили и са се криели от враговете си, защото добре познавали планините. Планините развит добре дърводобивът и се отглеждат овце, говеда и кози. Планините на България са едни от най-красивите, затова привличаме не само българи, а и много чужденци, които идват тук и минават стотици километри, за да се любуват на нашите гледки, които имаме тук и са неповторими. Част от природните богатства на планините, тук съм ви показала Родопският силивряк. Както виждаме, включен е в червената книга на защитените видове на България, но от Министерството на околната среда са разрешили брането му, защото има много лечебни свойства. Но е важно да кажа, че има такива билки, които въпреки лечебните си свойства, има забрана за брането им. Още един вид билка – бял равнец, който спомага за заздравяването на рани и да предотвратяват инфекции, които всъщност в миналото, поради тези лечебни свойства, българите много добре са ги познавали, в миналото се е наричало хайдушко биле, тъй като заради този си ефект за заздравяване на рани и предотвратяване на инфекции е помагало на хайдутите, когато са се били ранили. Важно е също да отбележим, че планините, освен красиви, могат да бъдат и опасни. Затова е важно да се следват няколко правила. Какви могат да бъдат опасностите на планините? Първо може да погледнем картинката горе в дясно. Това са лавини. Изключително опасни. Това е сняг, който пада от голяма височина и с голяма тежест и голяма скорост. Знаете, много са опасни. Също така на долната картинка можем да видим трудно проходими пътеки, заледени пътища, възможност от падане, нараняване и много други. Какви са обаче правилата, които трябва да спазваме, когато ходим на излез в планината? Можем да ги прочетем. Когато отиваме на излет в планината, е необходимо да се вслушваме в съветите на хората, които добре я познават. Те могат да ни дадат ценни съвети. Когато има вероятност от такива заледени пътеки, могат да ни кажат и да ни насочат към друг маршрут, през който да минем, а най-добре е да имаме и водач, да се движим с такъв. Защо? Защото когато ние не познаваме дадена територия, било то планина, гора или най-различни други местности, които не познаваме, има вероятност да се загубим. А когато водачът с нас ни води, всъщност рискът от такъв тип загубване е по-рядко, по-малко вероятно да се случи. Също така е важно да знаем и да спазваме правилата за поведение при природни бедствия. Също така, нещо, което бих добавила е спазването на екологичност и проява на добро отношение към природата, за да можем по-дълго време да се любоваме на тези прекрасни гледки. Следващата част е да проверим какво научихме от днешния урок, като изпълним няколко упражнения. Първото упражнение трябва да попълним липсващите думи на празните места. Оставям ви 5 минути за работа, а вие след това ще проверите какво и дали правилно сте работили. Нека проверим. Вярвам, че сте работили правилно, но за всеки случай нека отново да прочетем.
Най-големите български планини са Рила, Пирин, Родопи и Стара планина. Най-високата планина в България е Рила. В нея се намира най-високият връх на Балканския полуостров – връх Мусала. Той е висок 2925 метра. На юг от Рила се намира планината Пирин, а на юг от Горно-Тракийската низина най-обширната българска планина Родопи. Най-дългата планина в България е Стара планина. Преминаваме към следващото упражнение. Трябва да нанесем върху картата, къде се намират планините Рила, Родопи, Стара планина и Пирин. Ако се затруднявате, можете да използвате упражнението от преди малко, първо упражнение, за да си помогнете за точното местоположение, също може да използвате и картата. Ето и отговорите. Следващото упражнение, упражнение 3, е творческо упражнение и изисква повече мисловна дейност. Ако не сте успели да довършите всичко, остава за домашно, а ако има още време, може да го напишете сега. А то гласи следното. Ако имаш възможност да посетиш някоя българска планина, коя би била тя и защо? Напиши кратък текст и опиши какво интересно може да се види на това място. Приятна работа! Нека да проверим какво научихме в днешния урок, като отговорим на тези въпроси. Първият е: кои са най-големите планини в България? Вторият: как се отбелязват планините на географската карта и по-точно с какъв цвят? Кой е най-високият връх на България? Коя е най-дългата планина в България? Дайте пример за природно богатство на българските планини. И един много важен въпрос. Какви правила трябва да спазваме при посещение в планината? Това е всичко за днешния час. Благодаря за вниманието.